И здравейте хора, ние сме Иси Студио и днес... Махни. Здравейте хора. Днес ще играем. Връщаме се в сезон 1 и ще играем OG Season 1. Така, И да знаете, да похваля тъпия бакшиш. Гифна ми ето тези много яки обувки. много ясно. Те по принцип главно са за School Trooper, но както видите, нали, утре, не, как да го кажа? Когато снимаме това видео, утре е Коледа. Да, днеска е 24-ти, днеска се води бъден вечер, утре е Коледа и затова сме с коледни скинове. Да. Да, аз, това е. Ами, Ми давай реди и ще играем. Аз какво ще играем? да, не забравяйте за спонсорите, промокода. И да ви уверя, че със сигурност няма да има повече тейкон сега. Никога повече. Да, с 50 гледания. Обаче, той, значи, пробвахме го хора. Гапчо Едит. Пробвахме го, ама той не става за нищо. От по-добре се отказва от Fortnite. Гапчо, ако гледаш това видео, моля те, откажи се. Твърде си добър. Не е прекалено слаб. Да. Само аз го два пъти е трагедия. Трябва да играеш по повече. Макси, брат. Макси убил. Знаеш какво става, като го убие? Какво? Дед! Хайде, дед! И вика, сега ще му денса, О, мата мания, ма. Колко ще трябва да кътвам тук да останем с приятели. Абе, къде тилте, че то го няма. Абе, това е много по-старо, бе, тук тютът няма. Аз играх, значи, с Макси едно друго. Мога да си играл това релоуд, презареждане. Арал, Да, презент. Плезън парк. Това Да, ми е било любимия ма, брат. И на мен, брат. Аз много харесвам тези старите мапове, всичко е зелено, брат. И някакво хипер спокойното градче, брат. Не изведнъж някакви лилави светове, бате. С някакви гнусни сгради, бате. Много Абе, е тук гнусно. може да се плува или може? Май не. Не, може. В смисъл, според мен трябва да имаме спринт, така че май може. Абе, що няма хора в Плезънт парк, бе, брат? Има 10 човека. 3 човека има. Веща. Окей, аз качвам ей тук. Аз вече имам тактика, нищо не мога да ме спре. Това, брат, много е странно. Виж. Бате. Маня, изглежда много гнусно всичко, бе, брат. Не, изглежда топ. Да, в смисъл, изглежда яко, брат, ама ми е много странно, бе, бате. Брат, аз само го играя с години, без да спирам. Бате, аз чувствам като OG, бе, бате. Има човек при мен. Идвам. Бата, ама тук се ще са много пиват. Брат, знаеш ли, ела бързо. Опа, човек. Той е за кирка, бате. Брат, моля те. Това че изстрелят. Ей, вземи Big Shield и виж го как изглежда. Аз бях попнал един Big Shield. Брат, убий го да ме... Абе, какво стана, бе? Добре, брат, който иска да пазарува всякакви неща, знаете, промокод с по 1, 2, 3. Ние сега на брати, ако изкараме пари от YouTube, колко му дължиме? 10%. Аха. Добре. Спомняш си как, като не бяхме, като ни беше фалшив промокода и как ни беше страх да не ни... Да, бе, брат, аз ти викам да направим промокод за всеки магазин в моите. Абе, брат, те могат да съдат. Брат, аз умрях. Той е лабиринт тук. Верно, бе. Какво?
И то сега лабиринт тук, брат. Какво уверен? Чая махне едно дърво. Абе, ти това мога го едитваш, бе. Кое бе? Ей, тук в центъра имаш една къща, дето мога да едитваш. Чай, ако намериш медкит ми дай, че каснах върху едно дърво и падна. О, то верно се едитва. Абе, тук има ли ребутване? Едва ли. Стига, бе. Това е много тъпо, ако няма ребутване, брат. Не е тъпо, брат. Еми, Мисля, горе-долу. Това е целта да играм OG map. А, Уа! Брат, аз това всичкото го бях забрал. Брат, ела, моля те. Ела, къде, бе? тук. Виж я само. И ще се сетиш коя е. Да, сещам се за нея. Първо там има хора. Абе, хора, да знаете, може скоро да пуснем стрим, така че да. Да, и който ни гледа тъпо. Ба ти виж какви оръжия. Ето чухте гласа на Сополчо. Повече. Знаеш какво вика? Ко? Аз ли викам, ето чухте гласа на Сополчо, той знаеш какво ми отговаря. Ко? Смисъл? Това му беше отговора. Макар, че то... Добре, бе, какъв тъшак си направил тук, бе? Тихо, че снимам, бе. Виж, знаеш кой ми даде? Кой? Това. Запази го, брат, това е много яко. Ще го паза, да. Нали има как? Абе, има ли някъде лами? Това са старите оръжия. Това е OG. Това е сезон 1. Мапа сега е сезон 1. Не, има такъв отделен мап. Мога да правим видео колаборация с брат и да играме. Той не иска. Ето, чули. Хора, Сополчо не ви харесва. Затова ти говоря. Виждам се, брат. Брат. Къде е? Ето, че, бе. Моля те, бега от тука. Аре, беги, бе. Брат, зоната ще му уби след малко. Бе, ти къде си, бе, брат? Аре, идвай. Малко изоставам, ама ти... Брат, то нормално, ти не ме чакаш и аз искрен изнервя. Аха. И аз. Че тук има един чест. Брат, я ще умра. Брат, входам си на пълен живот. Да, ама идва зона. Искрен страх. Не тичай, искрен страх да тича. Искрен го мързи. Опа! Има някакъв скраст при мене. Искрен страх, ако може да идва много по-бързо. Аз съм до теб. Аре, как не... Нок! Йой, взех ти кила, брат. Го другия супол. То строи, брат. Че, поне го довършим това. Той има трап. Снайпер! Майкол! Зоната, бе. Брат, тара оставим... Мале. Имам брат на 11 съм. Що се биеш? Бягай.
Убит. Ей, иси. Убили го? Да, уби го. Само аз съм. Ама аз съм на 44, няма ми стигна кръвта. Споко, аз ще дойда. Дай бе малко не съм. Да, да, имам такова, това лилавото сокче. И два Добре. биг шилда. Мятай ме. Браво. Браво, бе, момче, браво. Много сме добри. Че нокнах някакво. Абе, те изтапят от някъде. Ма стрелят ме. Да бе, и мене. Едни лоши хора. Ма аз, защото нокнах приятеля. Ела, ей ти бандажки, ела. Брат, Абе, не... ти си плувал, брат. Брат, не мога да оцеля. Оп, 262, брат. Брат, останах си един патрон за снайпер. Човек има, човек. Той е със снайпер, бе. Да. Стой пет му набих. Ръшкай го, Йонка, ръшкай го. Самоубихме се двамата. Добре, сега, отина там. Брат, аз съм под водата, бе. Ти как не се давиш, бе? Веро. Ти ходиш много по-бързо от мен, между другото. Не, как ми ги взе? Чакай, аз ще взема Big Shield, ти ще вземеш това. Мески, да. Хора, пишете дали искате стрим, защото реално с Иси сме се навили и доста сме се нахъсали да правим един стрим. Обаче не знам дали имаме нужните абонати да направим стрим. Да. Пишете. Иначе ние ще пробваме да направим стрим. Моля те, дай ми меткит. Искаш, аз имам още един. Ети. Че? Вземи метки, да. Да бе, хилвам. Плезант парк, любимия ми град. Брат, сега съм дигнал спайк на 1200 купи, брат, и най-накрая ще си намеря приятелка. Я виж, и там има един бокс, който е много странен, брат. Ето ги. Да. Стой. Не ги стреляй. 105. Браво. Аз не съм сигурен те дали знаят къде сме. Едва ли. Опа, ето го. Мислях. Пате, аз и това дървото ще... Аз ще щупа дървото, брат. Много ме дрази. В смисъл, пречи ви да я мога ги скопвам. Мат. Те имат снайпер. Черепи на един биг шот. И той тук снайпера не е някакъв много рядък. Стрелят ме с рокет лаунчер. Много гнусно, бе. Брат, аз съм... Той ще влезе в зона. Сега ще мръдне. Мислях. Пак ли рокет лаунчер, бе? Брат, Те са тегави. Да, тегавички са си. Рокет лаунчер. Бат, той рокет ланчер и прави играта, бат. На. Опа, от тука. Да знаеш, то стои там и снайпи, брат. То сенката е много достоен. То бе, видели бе? Нокнат, то снайпер е нокнат. Имаш ли биг шут? Нещо? Да. Ще ме нокне. Ревайвай. Ма те ще ревайвнат, да знаеш. Нищо. Имаш и метки. Имам бандажки. Внимай, само да е ни рокет лаунчер над... Бързо. Не, брат. Добре.
Хора, мерси, че гледахте. Това беше от мен, това беше от Йони. Знаете, Сополчо правим с промокод Сопол123. Ако искате специален разговор с Сополчо, който коментира хаштаг Сопол в коментарите, ще има среща с Сополчо. И още, ако това клип ще направи 1000 гледания, ще има фен среща в Исимол. Да ти кажа, това не е невъзможно. Да, точно. И това от мен. Това е от мене. Харесайте, абонирайте се. И гониме 200 абоната. Да. Верно, брат, това е много жалко. Иначе... И се абонирайте за Instagram акаунта ни. Имаме нов Instagram акаунт. И за TikTok-а ни. Да. И очаквайте ново видео в TikTok. Да. До нови срещи. До нови срещи, хора. Иначе само пак припомня, наистина един лайк безплатен е за вас, но за нас наистина означава много. Да, и да се абонирате с камбанката. Да. Чао. Чао.